Славея Сурчева от Националния военно-исторически музей е на пряката ни видеовръзка. Добро утро! Добро утро! Преди малко се спряхме именно на една публикация от страниците на Вестник Сега, че много музеи отварят с днешна дата и с утрешна дата. Националния военно-исторически музей ще отвори врати утре за посетители. Всъщност, буквално дни след вашия празник и честит празник с малко закъснение. Разкажете ни сега какво да очакват посетителите на музея. Благодаря ви много. Аз използвам случая да честитя вчерашния Международен ден на музеите на всички наши колеги. Новината, че имаме възможност да отворим музеите, всъщност дойде като един прекрасен подарък за нашия празник. Така Националният военно-исторически музей започва поетапно да отваря своите експозиции. И от утре, с обичайното си работно време, от сряда до неделя, вече достъп ще имат нашите посетители до външната ни експозиция. Нека да кажем, че външната ни експозиция е най-богатата колекция на бойна техника в България. В нея са разположени над 270 образци на артилерийското въоръжение, бронетанкова, авиационна, военноморска и инженерна техника. Така че нашите посетители ще имат възможността да разгледат всички тези любопитни експонати от утрешния ден. Хубаво е да кажем, че започва отварянето и на нашите филиали. От днес филиалите ни във Варна, Военноморският музей и парк музей Владислав Варненчик отварят врати. А от утрешния ден за посетители ще бъде отворен вече и музеят на авиацията в село Крумово до Пловдив. Всъщност, вътрешните експозиции остават затворени, недостъпни към този момент. Има ли идеи за тяхното отваряне? На този етап вътрешната експозиция на Националния военно-исторически музей остава затворена. Причината за това е, че тя е изключително голяма, разположена е на площ над 5000 квадратни метра. Предполагам, знаете и вие, и вашите зрители, че в музейните експозиции се съхраняват при определени условия. В момента ние не можем да ги спазим във връзка с това, че климатичните инсталации не могат да бъдат пуснати. Но в момента правиме анализи и търсим технически решения това да се осъществи, така че хем да бъде създадена нормална среда за съхранението на експонатите и хем посещението в музея да бъде безопасно както за нашите посетители, така и за служителите на музея. А създадена ли е някаква специална организация като еднопосочно движение или пък задължителна дезинфекция на входа, както практикуват на много закрити помещения и открити вече паркове? Разбира се, ние спазваме инструкциите и заповедите на Министерството на здравеопазването. В момента в музея няма да се позволяват групови посещения, образователните програми, както и груповите беседи за момента са временно преустановени. Ще се допускат индивидуални посещения и семейни такива в рамките на музея. Разбира се, навсякъде имаме разлепени информационни постери, които обясняват какви са изискванията към посетителите и към нашите служители, така че да бъдат спазени противоепидемичните мерки и да съхраним здравето си, същевременно да имаме възможност да така се запознаваме с историята. Така че мисля, че всичко това влиза вече в някакви рамки и ние, служителите на музея и нашите посетители ще свикнат с това. Разбира се, при влизането в вътрешните експозиции, във вътрешните пространства, закритите, ще има по-сериозни мерки. Там маските ще бъдат задължителни. Отстоянието, както по вътрешните, така и във вътрешните експозиции, ще трябва да се спазва минимум 2 метра. Има... Да. Много от малките деца, вашите посетители, обичат да пипат танковете, които са навън. Ще имат ли тази възможност или ще бъде ограничена? Това и преди
тази епидемична ситуация е забранено. Досегът с експонатите не е позволен. В момента още повече ще се съблюдава от нашите служители това да не бъде допускано. За да не позволяваме да се разпространява, разбира се, тази зараза. Всъщност, така, експозицията на открито е една от, може би, най-големата всъщност в България, с която разполагате. Каква е нейната площ? Точно така. На 40 декара всъщност са разположени изключително много и многообразни бойни машини. Те проследяват, ние имаме полева артилерия още от руско-турска война, която е представена в нашата външна експозиция. Също така имаме изключително много експонати и от другите войни, от Първата световна, от Втората световна, както и бойни машини, които са от нашето съвремие. През тези два месеца, през които музея на практика беше заключен, какво и как организирахте информация за вашите почитатели, за вашите любители, защото знаем, че наистина музеят е едно, как да кажа, един от сериозните музеи, които биват посещавани най-вече от родители с деца. Точно така, ние още в началото на когато беше обявено извънредното положение и когато затворихме музея, си поставихме една основна цел, и това беше да останем близо до нашата публика. И тъй като музея беше затворен, публиката нямаше как да дойде при нас, ние влязохме в дома на всеки един наш почитател и създадохме изключително богато и разнообразно онлайн съдържание. Още в първите дни на извънредното положение ние предоставихме достъп до една 360 градусова виртуална разходка и с нашите експозиции. Така всеки един любител на историята, всеки един, който искаше да ни посети, имаше възможност да го направи, да се разходи от своя дом чрез чрез своя компютър в нашите експозиционни зали. Ние, разбира се, не оставихме само това. Започнахме да създаваме много разнообразно съдържание, което в някаква степен се различаваше от обичайните исторически факти, с които запознаваме нашата публика. В този момент, когато хората бяха затворени в къщи, когато изпитваха страх, ние решихме да им припомним много исторически факти от нашето минало, когато в моменти на криза хората са проявявали наистина жертвоготовност, съпричастност. Разказахме много истории, които показват как именно в момент на криза единението на българите позволява тези трудни моменти да бъдат преодолени. Освен това, разбира се, ние не изоставихме и нашите най-малки приятели. Създадохме изключително любопитно детско съдържание. Създадохме няколко онлайн игри, с които хем можеха да проверят своите знания, хем да научат и нещо ново. Разказахме по така достъпен за децата, любопитен, светен детски начин, интересни истории, любопитни факти, свързани, например, с изобретения в миналото, благодарение на военните, които днес са така сериозна част от нашето ежедневие. Дадохме им възможност да се научат по какъв начин да правят оригами, например самолети или кораби. Разказахме във вчерашния ден, пуснахме много любопитни факти, поднесени по детски, свързани с историята на Националния военно-исторически музей. А тези видеа, предполагам, ще бъдат и ще останат достъпни за вашите почитатели на Facebook страницата ви? Разбира се, те са достъпни както в нашия сайт. Направихме специална секция «Виртуален музей». Така ги публикуваме и на нашата Facebook страница. Те ще останат там, тъй като ние си даваме ясна сметка, че в момента, когато разпространението на заразата все още не е отминало, има много хора, които се притесняват да посещават обществени места.
И дори след като отворим музея, някои от тях ще имат притеснения да влизат на каквито и да било обществени места. Затова ние ще продължаваме да обогатяваме нашето онлайн съдържание. Между другото, вчера, специално за деня на музеите, публикувахме и част от нашите онлайн колекции. Вече в нашия сайт, в секцията Виртуален музей, има публикувани експонати от 11 колекции на музея, които се съхраняват в нашите фондове. Така че, мисля, че любителите на история, нашите почитатели ще имат възможност наистина да разгледат едни изключително интересни експонати с информация за тях самите, за материала, от който са създадени, за времето и начина, по който са постъпили в музея. Като че ли тази пандемия пришпори и така създаването на повече онлайн съдържание и виртуалните обиколки, които бяха по-известни като че ли в другите държави, но не и в България? Истината е, че тази криза някак си помогна на музеите да стъпят на българските музеи, да стъпят в 21 век. Ние наистина имахме възможността да преустроим начина си на работа и да обърнем внимание на неща, които малко или много са изоставали преди това. И наистина смятам, че много от българските музеи успяха така да отговорят на изискванията на публиката и на нейните потребности и необходимости в настоящия момент. Имате ли представа колко хора преминават ежегодно през вратите на вашия музей? Стотици хиляди са. Вие знаете, че ние редовно организирахме по празници, дни на отворени врати, правим изключително интересни, бих казала, модерни и на европейско ниво изложби в нашия музей, които предизвикват изключително сериозен интерес от публиката, както българската, така и чуждестранната. Аз лично се надявам това стопиране в нашата дейност в продължение на 2 месеца да не се отрази изключително много на работата ни от тук на сетне и постепенно хората забравят, защото досега с културно-историческото ни наследство е важен и той не само ни помага да създадем един необходим пакет от знания, но така поддържа и духа на българина. Вярвам, че в днешно време това има изключителна стойност. За финал, може би да кажем и какви ще бъдат цените за посещенията от утре? Ние обмисляхме вариант, при който да, като реверанс към нашите посетители, да работим безплатно, но предвид ситуацията, тъй като това означава безспорно вструпването на много хора, а рискът от заразяване все още не е отминал, затова оставихме това за по-нататък в един по-благоприятен момент. Така че отутре ние и нашите филиали ще работим съобразно установения ни ценоразпис. Добре, благодаря ви за този анонс, който направихте. Вярвам, че много родители с деца наистина ще дойдат при вас, тъй като изолацията от тези 2 месеца със сигурност се отразила, а и така струпването по детски площадки все още не е желателно. Благодаря още веднъж за този разговор. Това беше от нас, уважаеми зрители, Ранни вести. Останете с програмата на телевизия СКАТ.